Дяволският мост е построен в началото на 16 век по заповед и желание на султан Селим I като част от път, свързващ горнотракийската низина с Беломорска Тракия и Егейско море. Наричат го още Шейтан Кюприя, по-турски на река Арда, и се намира в живописен пролом на около 10 км северозападно от град Ардино, близо до село Дядовци. Мостът е разположен на 420 метра надморска височина, ограден от двете страни от стръмни склонове, достигащи до 800 метра надморска височина. Дължината му е 56 метра, ширината 3,5 метра, трисводен, като на сводовете на страничните му ребра са направени отвори с полукръгли сводчета за оттичане на водата. Височината на централния свод е 11,50-12 метра, а по ръба е запазен каменен парапет с височина 12 см. Мостът е паметник на културата. На мястото на днешният мост някога е имало римски мост, част от значимият античен път Вия Игнация, свързващ Бяло море и Тракия през проход Маказа. Много легенди витаят около живописният Дяволски мост. Някои от тях са относно построяването му, други се отнасят до това как и защо е бил наречен на дявола. Тези предания са неразделна част от моста и мистерията около него. Според някой, в един от камъните личи отпечатък от стъпката на дявола, останал там след една от неговите разходки по моста. Тази легенда разказва, че самото място носи нещастие и смърт на всеки, дръзнал да се доближи. Някой разказват, че в миналото Арда била могъща и буйна река. Камъните по древният мост са безспорно доказателство за това. Години наред местните жители се опитвали да вдигнат мост между двата бряга, но всеки път буйните речни води разрушавали всичко, направено от хората. След време с неосъществимата задача се взел млад майстор. Той бил готов, ако трябва да пожертва любимата си, като вгради сянката й в градежа на моста. Ненадейно се явил дяволът, който разкрил на майстора тайната на устойчивото строителство, но срещу това му поставил условия. За да бъде мостът здрав и вечен, младият майстор трябвало да изобрази лика на сатаната. Изображението трябвало да бъде едновременно видимо и невидимо, да можело да се докосне и въпреки това да не е материализирано. Даденият срок бил 40 дни. При неизпълнение на уговореното, лукавият щял да вземе душите на майстора и невястата му. За почуда на всички, включително и на дявола, зидарят изпълнил всички условия в срок. Скоро след това обаче се е споминал и тайната на строежа му останала неразкрита. Факт е, че Дяволският мост и до днес стои непокътнат вече 500 години. Най-голямата загадка си остава образът на дявола. Според последните разработки обаче, в основата на изграждането на Дяволският мост лежи точно тази малко известна легенда, която се оказва ключов фактор за разгадаването на мистерията на Дяволският мост. Ликът, който ту се вижда, ту не се вижда, който може да се докосне, а всъщност не е материализиран, е скалата във водата точно под централният свод. Тя е отсечена наполовина, а другата половина е отражението й във водата. В същият момент над нея е арката на моста, която също се отразява във водата, оформяйки окръжност. Всичко е идеално огледално отражение. Образът на дявола се вижда само в един момент от деня, средно в интервала между 11 и 12 часа. Тогава позицията и силата на Слънцето са такива, че мостът и отражението му във водната повърхност, т.е. мостът и сянката му образуват окръжност.